Топ 8 причини да изберете работата на смени. През последните години в град Русе биват откривани все повече производствени компании, които работят на смени, сред които е и Бадер България, лидер в производството на автомобилен интериор. Доста често сме чували сред нашите служители, че след като са започнали работа на 2 смени в Бадер България, то вече това е предпочитаният им режим на работа. Решихме да се допитаме до тях и обобщихме топ 8-те предимства на работата на смени. Посещение на държавни, местни и банкови институции без отсъствие от работа. На всеки му се налага да посещава държавни, местни или банкови институции. Те, за съжаление, не са с гъвкаво работно време, а се застъпват с редовната смяна. При работата на смени може да свършите всичко необходимо след първа смяна или преди втора смяна, без да се налага да отсъствате от работа. Посещение на лечебни и здравни заведения. За съжаление, посещението на лечебни и здравни заведения в днешно време вече не е рядкост. При работата на смени това винаги може да се случи в извън работно време, без да се притеснявате, че ще отсъствате от работа. Повече свободно време вкъщи. При работата на смени колегите споделят, че им остава повече свободно време да се грижат за дома си, за вилата и за своето семейство, деца или внуци. Безплатен фирмен транспорт. За двусменния режим на работа сме осигурили безплатен фирмен транспорт до удобна локация на всеки един служител. Това по всякакъв начин елиминира нуждата от бързане за автобус след работа или следене на графика на градския транспорт. Липса на доработване в извънработно време. В шевната индустрия при редовна смяна често се налага да се остава в извънработно време, за да се довършва работата от деня. При работата на смени в Бадер България няма такава практика. Повече почивка. Голяма част от колегите ни от производството на Бадер България споделят, че при работата на 2 смени им остава повече време за почивка. След петъчна първа смяна, например, колегите имат почти 3 дни почивка до втора смяна следващия понеделник. Тимбилдинг в края на работната седмица. Освен работа, трябва да остава и време за забавление. След края на първа смяна в петък, голяма част от нашите екипи успяват да отидат заедно на тимбилдинг и да обсъдят на спокойствие изминалата работна седмица. При нужда, извънредният съботен работен ден е 6 часов. Не е тайна, че в повечето производствени компании се налага да се работи и в събота, но това не е често срещана практика при нас. Все пак, в извънредните съботни работни дни, смените са 6 часови и колегите ги приветстват заради по-високото заплащане. Това далеч не са всички предимства на работата на смени, но бяха най-често споменаваните от колегите ни по време на организираната дискусия. Бадер България предлага всички необходими условия за приспособяването към работата на смени. Ако искаш да кандидатстваш при нас, можеш да го направиш на телефон 0889 29 19 25, на лично съобщение във Facebook страницата ни Бадер България или на място в град Русе на булевард Липник 121.